Чека написана за Петар, за негото семейство. Една пара за оркестра. И още една пара за най-доброто видео, Лазар Машата Донито. Видео Лазар специално. Катарсион Пук Барвало. Негодя са ме ромня са. Дай ме златне три деча деца. Негодя са ме ромня са. Трите сузи чавенца. А ве ма обе трепи парвале ромяса. А ве ма обе трепи сукари чавенца. А фамилия парвали. Ой, си зорали, ра-ра-ра-ра, нескокен палато, андарите тебе. Фамилия Барвали, ой, си зорали, нескокен палато, андарите тебе. За брат, за Петър, се само за негото семейство, за всички приятели гости и за Пенчо, за негото семейство,